Лечение на повишено зъбно изтриване. Далекозъбното изтриване с добавяне на композит на изтритите зъби, толкова колкото те са загубили, аз започнах да правя 2006-2007 година. Тогава този тип лечение събуждаше много въпроси от моите колеги, но въпреки това всички мои пациенти бяха изключително щастливи, тъй като аз не пилях зъбите и не ги умъртвях, не им поставях 28 корони, а вместо това просто добавях на зъбите това, което те са загубили. 17-18 години по-късно много зъболекари започнаха да го правят. Вече имаме значително подобрени диагностични инструменти, значително усъвършенствана технология и значително по-добра естетика, която можем да получим. Но светлината на опита е това нещо, което продължава да бъде изключително важно. Първо, да пробваш нещо, което е изключително иновативно, и второ, 17-18 години да продължаваш да работиш в една определена област, узнавайки и намирайки всички подводни камъни и проблеми, които това лечение може да създаде.